Ден втори. Тичах за апарата, затова съм малко задъхан. Снимам Дани. Удари Иванец. Адвоката тук. Нарача опашка. Държи кепа. И ако трябваше му държи кура... Аз се снимам сам. Говорят се глупости тук. Пръчката се сгъва. И не е готово. Като види брега тук е става това. Рачишка опашка. Насам са камерите. Ако... Чакай. Дай, ако искаш да хвана кепа, мога да влеза малко по-навътре. Тя си върви така. Да, тя си върви нагоре. Мрената, да. Една идея мога да влезна по-навътре. Тук да направим беля в камъните. Тихо. Красавица. Дай. Дай този кеп, ще направим беля. Дай кепа. Ако ще коментирай малко. Ето, демонстрираме блестяща екипна работа до момента. Внимание! Какво се случва тук? Не дигай. Ето, една красавица. Ето така, скъпа, обичам те и аз. Ето ги замесените. Така се работи. Така се работи в екип. Сега, докато е клипа, да я хванем набързо да видим. Наистина, по-нагоре. Жестоко. Това е жесток идея. Хвани бате са. Е така, Дани да си хване момчето. Ние сме си отбор, юнаци. Батко, ето това е. Ето го това е. Ето го. Ето я мленката. Че не мога да фана, бе. Мога ви фана и двамата. Ето Чичо Дани бързо докато е в клипа, защото той си е негова заслуга. Монтажа. Всичко, идеята. Рака, оп. Това е. Все пак трябва да покажем, че сме от малко 4 горната част. Да, ето го човек. После ще направим и снимки. Ето го човека, я да го видим човек. Ladies and gentlemen, we have a winner. And the winner is Mr. Donny.